Ядните се гледа също. Спок. Върни, Минко. Леле седи на Върни 100% вътре. Не бе, Минко, сей си там. Аз съм в шахтата последно. Минко имаш един в наш камбар, може да мине в гръб. Къс червен, Това с бомбата! Излизат. О, цели много! Милен го знам. Долу, двама, трима. И мейн. Умряме. Те са долу. Двама. Убивам бомбата. И той горе. Добре. Една бомба. На теб. Да, 1-20. Нищо, много. Браво. Аре, ама никаква момчета. Трябваше да умираш, мен, нищо. Мога да дам. Падам на локейшн, може да ръшнат. Това са на първа сила. Да. Аз падам на локейшн. Аз ще пълна отгоре. Добре, и ми гледай кабина само ще В момента какво ще ходиш шахта? Добре. Отвориха. Отвориха, няма флаш. Сега ще са фейк. Само бомби. Даже една, две бомби. Ярти му. Май тъпото мина.